Здравейте отново на всички. Добър неделен следобед. Добре дошли на всички наши гости. Благодарим ви, че избрахте да прекарате този предпразничен следобед заедно с нас. Днес аз съм Петя Косева и днес заедно с останалите дами от екипа на Mini Boss и Big Boss Business School сме домакини на тази среща. Добре дошли отново на всички. Чуваме ли се добре? Виждаме ли се? Ще помоля да използвате чата за обратна връзка и реакции. Аз съм Петя Косева и заедно с останалите дами от екипа на Mini Boss и Big Boss Business School днес сме домакини на тази чудесна среща. Преди да продължа с представянето на нашата гостинка, ще споделя с вас, че аз съм майка на две прекрасни дъщери. Едната на 23 години вече от известно време е излязла от тази интересна тинейджърска възраст, докато другата е на 12,5 е точно на прага или точно в началото на тия забавни интересни времена, които тъкмо бях позабравила от голямата ми дъщеря и сега отново си припомням предизвикателствата, с които се налагаше да се справям. Преди да продължа, искам да кажа буквално съвсем накратко кои сме ние. Mini Boss и Big Boss Business School е международна образователна програма, дългогодишна, многостепенна, насочена към това да подкрепя децата и младите хора, подрастващите в развитие на предприемачески и лидерски умения. Не случайно наблягам на умения, тъй като информацията и знанията, придобити във времето, ако не се използват, ако не знаем как да ги използваме и нямаме навиците и уменията, с които да ги използваме, всъщност се остават една просто информация. И в тази си дейност обичаме да използваме една метафора, че нашата система и нашата школа е стабилна като една масичка на 4 крака. И ако основният ползвател на системата и школата това е детето, основният ни клиент се явяват неговите родители. Тоест, да, ние работим с децата, но всъщност без подкрепата и участието на семейството и родителите, които са втория крак на нашата масичка, нищо не бихме могли да постигнем. Третият крак на нашата масичка, това е, разбира се, школата. Нашите педагози, иновативните методи, игри, интерактивните методи, забавления, начина по който работим. Ако сте били наши гости на предишните лайфове от миналата и по-миналата седмица, доста подробно споделихме за тях. И четвъртият крак, който всъщност допълва и подпомага стабилността на системата и на нашата масичка, това са нашите бизнес ангели, нашите партньори от бизнес съвета с изтъкнати успешни професионалисти, културни дейци, общественици или хора с визия и приели мисията да помагат и подкрепят на развитието на децата, детското предприемачество, взаимоотношенията в семейството и въобще в обществото ни. И такъв един наш приятел и бизнес ангел е прекрасната дама, която е наш гост днес, Кълбие Ходжева, или още известна за много от вас като супер мама. Кълбие е всъщност създател на общността Супер Мама
общност от родители, които си помагат в отглеждането и възпитанието на децата, разказват за своите проблеми и успехи и се учат от общия опит. Кълбие, много се радвам, че си днес с нас, че прие нашата покана. И сега заповядай, давам ти думата да ни разкажеш повече за себе си и да бъдем заедно този следобед. Здравейте! Благодаря ти, Петя, благодаря ви, Минибос Варна, за поканата да бъда гост днес и да проведем заедно един мастер-клас, който да подкрепи родителите в отношенията с децата у дома. Надявам се, че ме чувате и че всичко е добре с технически. Ако има нещо, което има нужда да се коригира, напишете ми в чата или дайте ми знак, че трябва да променя нещо. Радвам се, че следващия един час ще сме заедно и ще имаме възможност да си поговорим за това какво е важно в настоящия момент за всеки един от нас, за семейството, за възпитанието, за децата. Каня ви да бъдете активни, да задавате въпроси, за да го направим под формата на свободен разговор. Може да напишете в чата на каква възраст са децата ви, за да се ориентирам кое ще е по-полезно за всеки един участник, който се включва днес в този мастер-клас. Петя ме представи, само ще допълня, сертифициран коуч съм. Последните 10 години помагам на родителите да се разбират с децата си. Основател съм на сайта Supermama.bg и миналата година беше много трудна, изминалата цялата 2020, и за да подкрепя родителите в този период, през месец април по време на локдауна създадох първата програма за родители на тинейджери под формата на маратон "Как да живея градивно с тинейджър". До момента са минали 2 издания на маратона и над 45 родители с техните семейства. Казвам семейство, защото дори само един родител да се запише за маратона, може да вдъхнови и партньора, и детето да прилага практиките, които давам, за да може да развива умения как да преминава от фокус върху проблем към фокус върху решение, как да създава доверие, как да слуша, какви въпроси да задава, така че разговорът да не е само как мина днес, добре или окей, и разговора да приключи, а да имаме едни хубави, дълбоки разговори с нашите деца. Малко по-късно ще ви разкажа и повече за маратона и с какво мога аз да ви бъда полезна, как мога да ви подкрепя. А днес ще си говорим за трудностите и предизвикателствата да живеете с тинейджър. Вече гледам, че участниците имат деца на възраст 15, 10 години, чудесно. Точно за тази възрастова група са и темите, които съм подготвила на 14. Чудесно, много се радвам. Ще изследваме въпроси за родители, за деца и много ще практикуваме. Който иска да промени нещо в отношенията с децата, каня ви да го направите в една защитена, сигурна среда. Ако имате някакви въпроси, свързани с тинейджера от дома, пишете в чата. Може да напишете и кои са ви предизвикателствата, кои са въпросите, на които търсите отговор и кое е това нещо, което искате да научите по време на днешната ни среща. Това, върху което ще се фокусираме следващия един час. Имате деца на 14, на 17, Нели на 11, на 13, момчета. Браво, за сега се включват с момчета повечето. Надявам се, че и майките с момичета също ще се активизират. Това, върху което ще обърнем внимание днес, е кога и как да използваме коучинг подход у дома с близките ни. Какво е това коучинг подход? Върши ли някаква работа като родители? Ще споделя 2 много ценни практики, които да прилагате както за себе си, така и за децата си. Цветелина пише момиче, чудесно, ето ги майките на момичета. Ще ви разкажа за тези 2 практики, как да ги използвате у дома. А защо не само и у дома, може да ги използвате и на работа, и с партньори, и с колеги. Ще разкажа малко повече за програмата за родители на тинейджери и през цялото време ви обещавам, че ще следя чата, за да включвам и вашите въпроси, и коментарите, и всичко, което ви харесва или ви е трудно, или пък не ви харесва, ще адаптирам според това, което на вас ви е интересно. Така че по-скоро съм отворена да импровизираме и да направим срещата ни максимално полезна за вас. Това, с което искам да започна, е, че ние все по-малко и все по-трудно общуваме с децата си. Толкова сме забързани, толкова сме претоварени и изнервени. По-често издаваме заповеди, имаме изисквания и очаквания и усещаме как тинейджерът ни се използва, отдалечава се от нас.
връзката ни с него се разпада и се чудим аз добър родител ли съм, не съм ли, понякога се чувстваме виновни. И ето тук идва коучингът за родители и защо той е толкова важен и с какво може да ни помогне. Когато използваме инструментите на коучинга, може да общувате пълноценно с детето си, да го възпитавате през подкрепата, през любовта, през грижата. Той ни помага да се отървем от постоянното чувство на вина и страх, че губим връзка с детето си или че не му даваме най-доброто. Разбира се, коучинг подходът в родителството е само един от полезните методи, който може да използваме в родителството. Той ни помага да се свържем истински с детето си, да му помогнем да разгърне потенциала си, да се научи да се чува и да си има доверие. Помага на родителите да разбират по-добре децата си, да поддържат баланс между личен и професионален живот, да създават среда в дома, в която има смях и забавление вместо скандали, критика, недоволство. Коучингът се характеризира с пълно доверие в детето, вяра в неговите възможности и избори, с приемане и безусловна любов, с истинско слушане и задаване на точните въпроси, както и създаване на вдъхновяваща и такава развиваща обратна връзка, която детето да е готово и да е отворено да чуе. Моята цел не е да откриете как да преодолеете най-големите предизвикателства, които имате с децата си, и искам да си представите какъв би бил животът на вашето дете, ако знаете как да го подкрепите да развие максимално потенциала си. Какво би се променило в разговорите ви, ако умеете да задавате точните въпроси? За тази цел днес съм ви приготвила 2 практики или 2 техники, както искате ги възприемайте. Може да напишете в чата, готови ли сте да ги пробвате, или да си запишете въпросите и после да ги изпробвате в семейството. На кого му е интересна практическата страна на нашата среща днес, дайте знак. Каня ви да си подарите тези 30-40 минути, да вземете лист и химикал и да си запишете мисли, идеи, които ще се появят. Готови ли сте? Прекрасно. Преди да преминем към практиката, искам да споделя, че когато ние като родители прилагаме коучинг подход в семейството и децата попиват от нашата нагласа и те започват да моделират всички тези умения и започват да слушат и да задават отворени въпроси. И това е само един от бонусите, които родителят, който прилага такъв подход от дома, може да се възползва от този бонус. И така, да започнем с първия инструмент, който съм ви приготвила за днес. Това е инструмент, който ни позволява да създадем искрен партньорски диалог у дома. Изкуството да създавам такъв позитивен и конструктивен градивен диалог, често родителите ме питат как да го направят. И от каква възраст можем да включим децата в подобен диалог. Например, 12-13 години спокойно можем да ги включим в един такъв разговор. Най-важното, което можем да направим в семейство, е да се споразумяваме, да общуваме един с друг по начин, по който и двете страни да се чувстват добре. Тази практика, която днес ще споделя, се състои от 4 ключови въпроса и тя се използва в случаите, когато искаме да променим нещо в нашите отношения с тинейджера или с детето у дома. Разбира се, в зависимост от възрастта на детето, ще адаптирате въпросите и ситуациите така, че за вас да е работещо и за вас да е полезно. Когато взаимоотношенията ни се развиват по начин, който не ни харесва и ни тревожи, не по начин, който си представяме, се получава някакво неразбиране между нас и детето. Какво можем да направим в такива ситуации конструктивно? Първо създаваме общо пространство за дискусия, в което ще има само 4 въпроса. Първият въпрос е за изключението, за отказа. От какво искаме да се откажем? С други думи, какво искаме да спрем да правим в нашите отношения с детето? Например, родител и дете вече не си общуват. Има такива родители, които често ми казват, тинейджера ме избягва, затваря се в стаята. Детето само излиза от стаята си да се храни с семейство и после пак си отива в неговия свят с приятелите и игрите на телефона. И с времето тези отношения се обтягат все повече и повече. И заедно родител и дете решават да отговорят на този въпрос, от какво са готови да се откажат. И когато си отговорим на този въпрос, може в конкретния случай, който давам за пример, е да се откажат от това мълчание един с друг, от тези напрегнати отношения. И това е първият въпрос. От какво сте готови да се откажете? Какво искате да изключите от вашите отношения? Може да пишете и в чата, аз ще следя, ако някой иска да сподели неговите идеи, от какво е готов да се откаже в взаимоотношенията си с детето.
И преминавам към втория въпрос. Вторият въпрос е какво от това, което ви се получава добре, искате да продължите да се ангажирате да правите? Какво искате да запазите вашата ангажираност? Кое искате да запазите? Във всички отношения между родител и дете има неща, които се случват по начин, който да искате да запазите. Това може да е вечерята заедно или някакво друго време от деня, когато си взаимодействате, да го пренесем вече на друго ниво. От нещо механично, което правите, да го направите осъзнато, избирайки да имате фокус върху това, върху този момент. Може да го надградите. Например, искаш ли заедно да приготвяме вечерята или заедно да разхождаме кучето. Най-хубавите разговори се случват по време на разходка. Важно е родителя да знае как да слуша и какви въпроси да задава и да не задава. Не е нужно да сте специалист, за да разберете, че децата не обичат да ги разпитват за училище. А родителите се интересуват основно от това какво се е случило днес в училище, какви оценки имаш, изпитваха ли те, правихте ли контролно. И тогава, ако подхождаме по този начин, отдалечаването един от друг ни е вкърпа вързано, така че когато детето почувства, че е изслушано и прието, ще започне все повече да търси вашата компания, за да си споделя. Всеки човек обича да споделя. По-добре е детето да търси вас, за да споделя, отколкото някоя учителка по английски език или някой друг човек, на когото има доверие. Даже още по-лошо е, когато детето започне да споделя с неподходящия човек, така че по-добре мостът между вас и детето да е отворен и то всеки един момент да може да дойде и да ви сподели нещо, което го вълнува. И така, това беше вторият въпрос. Третата област е за увеличаване. И тук въпросът е какво искаме да правим повече. Какво от важните за нас в настоящия момент искаме да усилим, да увеличим. Например, искаме да прекарваме минимум 20 минути на ден заедно извън вечерите. Време, в което да отделяме само за нас. Напишете какво за вас би било интересно да увеличите в отношенията с детето си. Кое искате да усилите, да направите повече във вашето отношение. И когато си отговорим на този въпрос, идва ред и на четвъртата област. Четвъртата област е за новост. Кое е това, което не сме правили до сега в нашите отношения? Един за друг, нашето семейство. Какво ново искаме да опитаме? Например, веднъж в месеца да отидем някъде специално. Може да е ресторант, въпреки че сега са затворени, може да е планина или някакво друго преживяване, което и двете страни да искат да направят. Или всеки може да иска да направи някаква изненада за другия. Веднъж в месеца да си правим приятни изненади. Това ще създаде някакво ново усещане, състояние на желание, на радост, на удоволствие, на щастие. Това ще ни помогне да се сближим още повече, защото понякога си мислим, че добре се познаваме, но когато започнем да общуваме истински, опознаваме детето си още повече и създаваме здрава връзка, която се гради на радост и на взаимно доверие и развитие. Ето това са 4 вълшебни въпроса, над които да помислите, да си поговорите с детето. Има коментари да увеличим осъзнато общуване и споделяне извън рутинните теми на ежедневието. Прекрасно, това е много хубаво, ще създаде много хубава среда да си говорите и на интересни и за двете теми. Тези въпроси са много прости, но в същото време могат да направят промяна в желаната посока. Запишете си въпросите, обсъдете ги, всеки да дава предложения и ги приложете, наблюдавайте резултата и промените в движение, така че всеки да се чувства добре. Ще се радвам, когато ги приложите, когато го направите, да споделите и да ми пишете как се е получило, какво ви е харесало или пък какво ви е било трудно, може да ми пишете. Може ли въпрос 3? Разбира се, въпрос 3 е за увеличаване. Какво от нашите отношения, което правим добре, бих искала да увеличим, бих искала да усилим, да го правим повече? И така, 4 въпроса. Първата област е какво искам да спрем да правим. Втората област е какво искам да продължим да правим от това, което правим. Третата област е какво искам да увеличим да правим, да усилим от хубавото в нашите отношения. И четвъртата област е някаква новост, да опитваме може поне на месеца веднъж да правим нещо ново, което да ни вдъхновява и да ни
да прави така, че тинейджерът да иска да е с нас, защото много често родителите ми се оплакват, ама той тинейджерът вече не иска да си общува с мене. Ма той вече се интересува само от приятелите си. Да, наистина в тази възраст приятелите са най-важни и това трябва да го приемем, че е нещо нормално, да не се противим срещу това, да не саботираме този процес. Те имат нужда от приятелите си точно в тази възраст. Но колкото имат нужда от приятелите си, толкова имат нужда и от нас точно в тази крехка възраст, защото от една страна са много самостоятелни, започват да изграждат увереност, от друга страна все още има неща, за които имат нужда от нашето менторство, от нашия съвет, от нашето мнение, независимо дали ще го вземат предвид или не. Много често ми прави впечатление, че когато си мислим, че споделяме мнение, което не се харесва на детето и то не ни чува, всъщност то ни е чуло и нашето мнение е останало някъде в съзнанието му и то после го взима в предвид. В коучинговия подход на края на всеки разговор са важни действията, как можем да приложим всичко това в живота. Много често родителите се оплакват, че не могат да приложат тази на практика, защото детето саботира целия процес и не желая да участва. Затова е важно, преди да поискаме нещо или да искаме то да ни чуе, първо да се свържем с него. Когато сме се свързали, вече детето е готово да ни чуе. Това е важно не какво искаме от детето, не какво му казваме, а по какъв начин му казваме. Подходът е изключително важен. Затова запомнете, преди да искате каквото и да било от тинейджера, свързваме с него, той да се почувства видян, да се почувства разбран, че неговото мнение е ценно и се зачита. И тогава вече преминаваме към, независимо дали ще пробваме тези 4 въпроса или към някаква друга практика, или към въпрос, който на нас не е важен. Това всъщност ги учи на общуване, на партньорство, че те имат право на глас, да изкажат мнението си и то да бъде чуто. И това е много важно. Така, може да имате идеи как да промените тези въпроси, за да паснат пък на вашата ситуация. Всъщност, докато си ги записвате, искам да ви подскажа, че тези 4 области може да ги използвате и в отношенията с партньора. И аз съм го пробвала това нещо и с мен, и с родители, които ми се доверяват и работим заедно. И тези 4 въпроса и 4 области дават изключителни резултати и в отношенията с партньора. Така че опитайте и с детето, и с партньора и вижте какви резултати ще дадат и за вас. Така. Тук чета коментарите, как се прави това да се свържем с детето. Това са неща, които учим в маратона много подробно, но ще спомена няколко идеи как може да го правите. Добре, само секунда. Видях, че дъщеря ми е кацнала, в момента лети на летището пълно. Сега вече сърцето ми на майка е по-спокойно и мога да продължа. Така, кои са идеите, които мога да споделя за свързване с детето? Първо да се свържете с него там, където се намира в момента детето. Тоест, да наблюдавате как се чувства моето дете в момента. Дали е изнервено, дали е отворено за разговор. През наблюдаването получаваме много повече информация, отколкото през разпита, през въпросите. Друга идея, която ми идва на ум, е да си създадете някакъв ритуал. Дали ще е приготвяне на обяд, сега всички сме у дома, дали ще е със следобедни закуски, с соки, бисквитки. Ритуал, в който детето да почувства, че има сигурно пространство, в което никой няма да го разпитва, никой няма да го напада, никой няма да иска нищо от него. Пространство, в което дори да помълчите 10 минути, повярвайте ми, ако помълчите 5 минути, детето ще започне да ви споделя много интересни неща, които до сега не сте чували. Защото сте бързали да кажете нещо, бързали сте да го разпитате, бързали сте да кажете вашата гледна точка. Но ако успеете в това сигурно пространство, което или ваш си ритуал, който създадете, дали ще е разходката от най-близкия парк, да помълчите първите 5 минути, ще чуете как детето все повече ще започне да ви споделя.
и ще започне да разкрива важни за него теми и мисли и емоции, които преминават в момента през него. Така че това също е един от начините за свързване. Сега се сещам за още един начин за свързване. Това би могло да стане през изключително важен е тонът на гласа. Много родители не го осъзнават. Скоро имах една среща с майка, която говореше като войник. Толкова дейна жена, толкова амбициозна, толкова оправна. И тя не го правеше с лошо. Просто нейната нагласа към света е дисциплинирана, организирана, войнишки. И аз само я попитах дали по този начин говори с детето си и с партньора си. Тя каза, ама разбира се, те са толкова мързеливи, толкова не поемат никаква инициатива. Всичко аз върша от дома. И аз само дадох обратна връзка като огледало, че има 4 различни нюанса на тона на гласа, които тя може да използва и сега ще ги споделя с вас. Първият тон на гласа е на приятеля. Използваме го, когато казваме здравей, как си, добре ли си, чисто приятелското напасване и създаване на доверие. Вторият тон на гласа е този на вълшебника. Когато представяме това, което казваме по един интересен, вдъхновяващ, вълшебен, приказен, любопитен начин. Това е тона на вълшебника. Третият тон на гласа, това е тона на мъдреца. Когато говорим като човек, който е живял 100 години, който е преминал през кризи, през какви ли не трудности и е видял, че всичко е временно, че и това ще мине. Децата много обичат този тон на гласа на мъдреца, защото особено в днешните времена, когато са много тревожни, това може да им даде сигурност, може да им даде спокойствие, може да им даде онази подкрепа, от която те имат нужда, нищо, че се правят стой на разстояние и не ме пипай. Те обичат да ги гушкаме и да ги докосваме, така че дори да е тинейджър, всяко дете има нужда да бъде докосвано и обичано. И четвъртият тон на гласа вече е този тон, който ви казах за дамата, която го владееше до съвършенство. Това е тона на войника. Когато нещо трябва да се свърши и вече сме създали това доверие, създали сме тази нагласа и казваме, хайде тръгваме да пазаруваме, на разходка, да изведем кучето. И този тон на гласа е малко по-рязък, малко по-активиращ към действие. А всъщност много родители използват само този глас, тона на войника. И ако детето постоянно чува някакви заповеди, някакви очаквания, изисквания, желания на родителя, ами на него му писва. Той не желае през цялото време някой да му налага как да живее живота си, още повече когато е тинейджър и той започва да изгражда свои правила за живеене. Така че това са няколко от идеите за това как да се свързваме с гласа. Чета коментарите ви. Отказ от критика и замяна с общуване през призмата или хубаво, или нищо. Да, тук вече има родители, които са минали през маратона и много се радвам, че мислят по този начин и го прилагат в семейството си. Много се гордеят за всички, които правят практиките много сериозно и това дава резултат в семействата. Така е просто няколко минути мълчание и прегръдка, да постоим заедно, детето усеща, че може да започне да споделя. Да, Петя, точно така. Децата имат нужда от пространство, от това ние леко да се дръпнем, не постоянно да налагаме нашето мнение, нашите искания, ние какво мислим за правилно, ние как мислим, че трябва да се направи правилно. А всъщност, ако замълчим и ако детето си разкаже каквото има да си каже какво го вълнува, идва момент, в който той ни пита за нашето мнение и е готово да го чуе. Стига да имаме това търпение и тази нагласа и тези умения да знаем в кой момент как да подходим към него. Добре, готови ли сте за следващата практика, техника, която искам да споделя, за да ви е максимално полезна? Как като родители да водите с примера и в същото време да създавате подходяща среда, в която децата да се развиват и разгръщат своите силни страни. Затова днес ще ви предложа да изследвате за себе си 4 силни сили за възпитаване на деца, чрез които родителите да можете да влияете. Преди да преминем към практиката, ще отворя една скоба за огледалните неврони. Има такъв израз. Огледалните неврони насочват мозъка на детето да вижда, да копира и да моделира нашето поведение.
Тези огледални неврони започват да работят още от раждането. Бебето, знаете, като му се усмихнем и то ни се усмихва. Вече по-големите деца, давам пример. Ако аз съм кисела, изнервена, крив ми е света и детето веднага ме отразява. Затова е важно да показвате със собственото си поведение това, което искате да видите в детето си. Този път изненадата е, че въпросите са обърнати към вас като родители. Целта е да наблюдавате как децата ви отразяват и как да създавате пространство и общуване, които са изпълнени с любов и приемане. Интересно ли ви е да изследвате себе си като родител? Напишете в чата, ще ви бъде любопитно. Знам, че всички имате деца на различна възраст. Да, искате, добре. Да, много. Добре, много се радвам. Всички имате деца на различна възраст и така както децата растат и преминават през различни периоди, така и тези 4 сили, които сега ще споделя с вас, се трансформират и се променят според възрастта на детето. Но те служат за основа и могат да бъдат адаптирани от вас във всички възрасти, във всякакви ситуации. Започваме с първата сила. И това е силата на уважението. Уважението, възхищението към родителя се появява в детето още с раждането и това чувство прераства детето в готовност да следва родителя. И това следване на родителя е много важно в периода между 7 и 14 годишна възраст, за да може на този етап да започне създаването на взаимоотношения с детето вече като голям пораснал човек. Започваме да си задаваме такива въпроси като кого или какво аз следвам в този момент от живота си. Кой или какво се явява авторитет за мен в този живот? Ако говорим за ценности и приоритети, какво слагам на първо място за мен по важност? Кого или какво аз почитам в своя живот? Пред какво благоговея в този живот? Може да е пред кого? Това е първият въпрос за първата сила. Когато имаме отговор на тези въпроси, когато осъзнаем за кои наши ценности ние следваме, това създава и у детето подобна сила и способност да следва родителя. Втората сила е силата на навика. Особено за децата на възраст между 7 и 14 годишна възраст, навик, който после прераства в определен ритъм, който помага на детето да бъде успешно в живота. Изграждането на навици започва още от малки, с това да започнат да си мият зъбите, за това да си лягат на време и те прерастват в един определен ритъм. И тук въпросът е, какви нови навици искам да внеса аз в своя живот? Кой е този нов навик, който искам да създам? Може да е нов начин на мислене или нова нагласа към нещо определено, към човек, към ситуация, към мен самата. Може да е умението да давам градивна обратна връзка на детето. Навик, който е свързан с осъзнаване, приемане на нещо. И така вторият въпрос е, кой нов навик искам да създам, да развия в живота си? Записахте ли си го? Добре. Третата сила, третата област е като въздуха, като дишането за детето. Това е силата на фантазията и на играта. Когато децата пораснат, забравят за тази енергия на детството, енергията на играта. Как отново да почувстваме тази енергия? Как да се свържем с игровата нагласа вътре в себе си? И тук си задаваме този въпрос. Колко в момента проявявам творчество в живота си? Къде още мога да проявя това творчество? До каква степен следвам мечтата си? Колко следвам сърцето си? Доколко си позволявам да играя в живота? Какво бих могла да направя в най-скоро време, за да се съединя с тази енергия на творчеството, с тази игра, с фантазията, с радостта? Ще се радвам да споделите в чата как откликват у вас тези въпроси. Как ви се струват тези въпроси? Съединяването с тази енергия на творчеството, на играта, ще ви помогне да бъдете като децата, да ги разбирате в това пространство на радост и на доверие. Да бъдете на една вълна и в такова състояние на творене заедно. Ето това е изкуството на дълбокото свързване с детето. Да можем да влезем в този игрови елемент и защо не пък да го запазим, защото той ражда много креативност, много идеи. Дава ни една лекота в реализирането на важните за нас неща.
И когато сте готови, ще споделя и забавно за 3. Добре, забавно. Ще споделя и четвъртата сила. Това е силата на подражанието, на копирането, на моделирането. Сила, благодарение на която нашите деца взимат от нас най-доброто. И тук въпросът е, кое е това нещо, което бих искала детето да копира от мен? И всеки път, когато погледнете в огледалото си, задайте въпроса. Кое е това хубаво нещо в мен, което бих искала детето ми да копира от мен? Започнете да наблюдавате най-хубавото в себе си и обърнете внимание какво ще искате всеки ден да осъзнавате, да внасяте в живота си като качество, като навик. И повярвайте, и вашите деца, докато растат, ще моделират тези качества и умения със своето темпо и време. Защото това, което ми прави впечатление е, че не знам дали защото така са ни възпитавали, но сме твърде критични. Както към себе си, така и към децата. По-скоро виждаме това, което не сме успяли да направим добре, това, което ни липсва, това, което нямаме. И оттам вече изникват много съмнения в себе си и в детето. И предаваме тази критичност и на децата си. Защо не да им предадем това, да започнат да наблюдават хубавите качества в себе си, да изграждат увереност по този начин? И така обобщавам 4 области. Първата област е за почитането, за уважението. Кой, какво се явява авторитет за мен? Кого съм готова да следвам? Кои са тези ценности, които ме вдъхновяват да следвам? Втората област, това е ритъм и навик. Кой нов навик искам да създам в най-близко време? Третата област, това е творчество и фантазия, игра. Доколко следвам сърцето си? Коя е моята мечта? Как искам да внеса творчество, фантазия и игра в живота си? Пети казва, по-лесно забелязваме така наречените недостатъци, често ги задълбочавам по този начин, вместо да стимулираме суперсилите и своите на децата. Точно така, да. Затова е добре да се фокусираме кои са ни силните страни, да ги развиваме и да фокусираме вниманието си върху силните страни на децата си и също да им помагаме те да ги развиват. И четвъртата област, това е на подражанието. Кое е това, което бих искала детето ми да копира, да моделира от мен? Надявам се, че тези въпроси ще ви бъдат ценни и полезни, както за себе си, така и да ги прилагате и с децата си. Това са въпроси, които изследваме в маратона за родители на тинейджери, които ни помагат да общуваме по-лесно с детето, да се свързваме по по-естествен начин с него, по-вдъхновяващ начин. Защото много често родителите си задаваме въпроса как да го вдъхновя за едно или друго нещо. Заедно е по-лесно да откриваме отговорите на тези въпроси. Как като родители да създаваме това сигурно пространство, в което децата ни да разгърнат потенциала си, за да са подготвени за живота, който ги очаква. И когато си зададем подходящите въпроси, живеенето с тинейджър вече не е толкова трудно, а взаимно развиване. Изградено е върху доверие. И всеки, който иска такива отношения, има възможност да се включи в тази общност от майки, които се подкрепят и заедно решават трудностите в този предизвикателен период на тинейджерството. И тези въпроси, които споделих днес, са ценни и работят на практика наистина. В маратона в продължение на 2 месеца всеки ден споделям доказани работещи модели за общуване с детето, които ни помагат да разбираме по-добре как е устроен мозъка на детето, защо реагира по един или друг начин. Развиваме това умение да слушаме със сърцето, да задаваме въпроси така, че отговорът да е различен от да или от не и затваряне и тръшване на вратата. Научаваме се как да реагираме при кризи, при спорове, при скандали. Защото да разберем защо детето ми не иска да си общува с мен. Как да променя нещата, които не харесвам в взаимодействието си с него. Програмата на маратона е изключително практически структурирана и ще се радвам, ако имате въпроси, да отговоря на тях. Най-честите въпроси, които получавам, е как се случва самия маратон.
по принцип, всеки ден в затворена Фейсбук група качвам информация, която е свързана с темата на седмицата. Това са 8 седмици, в които се усвояват 8 различни умения. И всеки ден качвам информация, в зависимост от това дали ще е ден за практика, дали ще е ден за обратна връзка. Имаме по една среща на живо, която провеждаме на края на седмицата. И всичките тези материали се остават за неограничено време за вас, както и запис от всичките ни срещи на живо. Освен маратона, в момента съм подготвила 3 различни опции, за които ще споделя съвсем накратко. Едната опция е участие в маратона, той продължава 2 месеца и следващото издание стартира на 25 януари. Втората опция е маратон плюс индивидуална консултация. Там, където човек иска да разгледа в дълбочина някоя своя тема, иска да поговори с професионалист и да бъде изслушан по начин, по който само професионалист може да го направи. И третата опция, това е вече маратон плюс 6 индивидуални консултации за родителите, които искат да постигнат нещо по-голямо, някаква цел, мечта, да направят съвсем голяма промяна в живота си, която не винаги трябва да е свързана пък с родителството, защото, знаете, имаме много шапки и много роли в този живот и само една от тях е родителството. И понякога хората ни задават такъв въпрос: ако всичко ни е наред, за какво ни е коуч? Коучингът е за партньорство, за постигане на яснота. Разбира се, че всеки е добре точно такъв какъвто е. Въпросът е какво искаш да създадеш, да промениш в живота си, за да може външните промени да не те събарят, защото, знаете, минахме през тежка година, в която нямаше как външните обстоятелства да не ни повлияят. И това е подход, който да използвате потенциала и ресурсите си толкова, колкото би ви се искало. Да използвате талантите си, за да допринасяте по смислен начин и да правите нещата, които са важни за вас. Много е приятно в индивидуалния процес на коучинг, когато родителят стигне до онази фраза и да си каже: ей, така искам да го живея този живот. Защото много често от списъците с задачи и с трябва, не остава място за искам. Какво аз искам? И затова ви съветвам, когато правите плана си за деня или за седмицата или за месеца, намерете баланса между трябва и искам, защото когато е само трябва, просто откъсваме ден от календара и ако ви попитам какво правихте миналия четвъртък или миналия уикенд, няма да може да ми отговорите, защото това са били просто едни списъци с задачи, които сте отметнали. Затова е важно и в отношенията с детето да създадем такива преживявания, че да си кажем: спомниш ли си в четвъртък по време на нашите следобедни срещи, как ти ми разказа за онзи твой голям провал, и аз научих, че човек, когато направи така и така, реагира така и се научава такива и такива уроци. Децата обичат да слушат за нашите истории, дори и за историите за провал, защото през тях се учи много. И това всъщност им показва, че не сме някакви идеални и съвършени същества, които искат и децата да са такива, и това смъква онзи товар от тях, да ни говорят само за успехите си, да ни разказват само за хубавите си емоции и чувства, а всъщност човешкото същество е спектър от всичките си емоции и децата трябва да знаят, че грешката е толкова ценна, колкото и успеха, че след грешката ставаш, продължаваш и да се научат да стават и да продължават и да опитват. И вярвам, че точно в Мини-бос ги учите на това да продължават да опитват, докато постигнат целта си, докато постигнат мечтите си. Това са тези умения на предприемачи, които изграждате, и затова се радвам на това партньорство заедно и на тази покана днес да направим този мастер-клас, който да е полезен за родителите и да направи деня им и общуването с тинейджера една идея по-лесно. Ще се радвам на вашите въпроси. Ако нещо ви е предизвикателство в момента или се сещате за някаква тема, която искате да изкоментираме, напишете в чата и колегите ще ми предадат, ако и във Facebook групите някъде сте задали въпрос, който ви е важен и който искате да изкоментираме. Така че на ваше разположение съм. Само искам да ви кажа, че специално за гостите на Мини-бос и на този мастер-клас съм подготвила подарък за всеки, който се запише до края на месец декември в маратона.
Това е безплатна индивидуална консултация от 30 минути. И сега ще пусна линк, в който да напишете промокод, с който да се регистрирате, за да знам, че сте точно гостите на Minibos Варна. Само секунда, сега ще го споделя в чата. Да. Достатъчно е да напишете промокод Minibos Варна и аз ще знам, че всички гости на този мастер-клас и всички гости на Minibos Варна ще направят всичко възможно да получат по една безплатна индивидуална консултация от 30 минути. И не е нужно консултацията да е на тема свързана с родителството, защото понякога на дневен ред има и по-големи теми и по-големи пожари за гасене. Хубаво е човек да има подкрепа, да има с кого да поговори. Когато ви е трудно, просто потърсете подкрепа. Не се мъчете сами. Много по-лесно е, когато някой ви изслуша и ви зададе професионално въпроси, така че да намерите онези отговори, онзи ресурс, онзи потенциал, който имате вътре в себе си, защото това е хубавото на коучинг подхода, че всеки е експерт на собствения си живот. Аз не давам една рецепта, която да пасва на всички и да е добре за всички. Всеки има отговорите в себе си. Моята задача като партньор е да задам точните въпроси, за да се свържите с вашия отговор, да намерите това, което търсите. Затова и този подход работи много с децата, защото не налага това, което ние знаем като опит. То вече не е релевантно за времената, в които живееме, не е подходящо за времената, които следват. Ние дори не знаем какви ще са професиите на бъдещето. Затова по-добре е да се доверим на знанието, на уменията на тинейджера и в същото време, когато имат нужда от менторство, имат нужда от подкрепа, имат нужда от нашето мнение, съвет, да сме до там, до тях и да могат да разчитат на нас като най-сигурната подкрепа, тази, която никога няма да ги подведе. Ще се радвам да ми споделите, ако имате въпроси. Петя, има ли някакви въпроси? Много ти благодаря, Кълбие, докато има леко забавене в чатите във въпросите, така че докато изчакваме да видим дали нашите гости имат въпроси, искам изключително да ти благодаря за тази много ценна, интересна и полезна среща. Лично аз за себе си записах въпросите и към детето, и към себе си, независимо от всички тренинги, които съм преминала. Винаги в една такава комуникация откривам за пореден път нещо ценно, интересно, полезно и дори онова да си припомня, онова, което съм знаела или съм правила някога, ако да съм забравила във времето, също ми беше много ценно. И както и ти спомена, действително в школата работим с децата в посока, че няма провал в живота. И привидно провалите или неуспехите, или т.е. може би непостигането на целта, която сме си поставили в момента, е просто сигнал да променим нещо в подхода, в изборите, в решенията си, а не да се сриваме и след, както има една мисъл, която се върти в интернет, не е важен броя на паданията, а е важно да се изправиш един път повече, отколкото си паднал. Така че точно в тая посока и нашия подход и нашата работа с децата. И сега искам да поканя друга чаровна дама от нашия екип, Таня Марчева, моя близка приятелка на сърцето ми и бизнес партньор, за да сподели пък каква изненада ние сме подготвили празнично, междупразнично за по-малките и по-големи деца. И както наскоро една дама каза, за баби става ли, защото беше вдъхновена от идеята. Таня? Здравейте и от мен. Благодаря ти, Пете. Благодаря, Кълбие. Информацията беше изключително полезна за мен първо като родител, след това като педагог, след това като основатели на тези школи.
Но освен информацията, това, за което аз най-много искам да благодаря, разбира се, на тебе и на Петя и на всички хора, които са тук с нас, виждайки в какви времена живеем в момента, все по-силно започваме да осъзнаваме колко ценни са не само материалните блага, а партньорството като ресурс. Всяка една секунда, изкарана в моя живот с хора като теб, Кълбие, е ценност, така че отново благодаря за отделеното време, за това, че ни подкрепяш в нашата програма, която всъщност е един мост, програма, която създава лидери и предприемачи, и след това с тези знания и умения, които развиваме в децата, може да ги интегрираме заедно с семейната среда и така те да растат като едни щастливи и успешни личности. За нас е безценна, не е безценна, а е много ценна. Тя няма цена, подкрепата, която ни оказваш. Разбира се, за да бъдат децата успешни и щастливи, едно от нещата, които са много важни, е те да имат успешни, щастливи и вдъхновяващи родители. А за нас като родители, за да имаме усещането, че нашите деца са успешни и щастливи, пък е нужно да знаем, че сме възпитали и отгледали едни наследници, които могат да се справят сами в живота, независимо от нашето присъствие или отсъствие, защото във времената, особено които живееме, динамиката е много, много силна. Това, което ние сме подготвили, освен маратона за родителите, сме подготвили и един маратон за децата и подрастващите, т.е. за деца от 6 до 18 години, който ще се проведе в сега зимната ваканция. И това, което ние ще направим с тях, е интензивно за 5 дни ще изследваме техните таланти, техните мечти, заедно ще генерираме идеите, които имат в себе си, и ще ги подкрепим те да бъдат реализирани. Стартираме следващата седмица. Да, благодаря, Пете. Ето, Петя пусна и слайда. Така че заповядайте, нека сега, края на годината, наближавайки финала, и това може би е момент, в който всеки един от нас си дава равносметка какво е постигнал, какво ново иска, какво иска да развие, какво да остави назад, с какво да продължи напред. И в момента с този маратон нашите деца от една крехка възраст ще се научат на целеполагане и да поставят своите цели. Тук сега ще използвам нещо, което обичам да казвам. Ако не успееш да планираш, планираш да не успееш. Така че каня вашите деца заедно с нас на този 5-дневен маратон да сложим заедно основите за техните мечти. Разбира се, и родителите може би също ще имат желание да ги подкрепят, защото когато ние рисуваме бъдещето с вашите деца, е много важно и присъствието и подкрепата на нас като възрастни. Ще спра до тук. Благодаря на всички за вниманието, на тези, които бяха наши зрители, които бяха наши гости, родители, на партньора ни, който ни гостува последния 1 час, Кълбие, и на целия ни екип. С радост ви желаем едни светли празници и нека всички да имат целеполагането, което да им носи пламъка в очите и топлината в душите, и светли празници на всички. Благодаря ви, Ян, за участието и за поканата.
Благодаря. Приемате ли включване от участник? Да, Аз се извинявам, че съм без камера и искам абсолютно много сърдечно да благодаря на Петя, на Таня, на Кълбие. Така имам щастието да имам малък принос в тяхното запознанство и с огромно удоволствие виждам каква хубава симбиоза се е получила и колко взаимно са допълващи вашите инициативи. Искам най-сърдечно да ви благодаря. Аз лично имам много щастливи секунди, както хубаво каза Таня, с Кълбие, защото от 4 години се познаваме и посетих и двата и маратона. Мога само да препоръчам. За мен това е изключително преживяване. Бих записала и втори, но така тя обещала, че ще направи вече ниво за напреднали. Да. И очакваме него очаквам него да се случи. Но изключително топло, изключително меко, изключително красиво отношение виждам и от двете страни. Светли празници, мили дами, с много благодарност напред в това наистина така много важно ваше посвещение на родителите с тинейджери, пък ние продължаваме да се справяме все по-добре с предизвикателствата, благодарение на дами като вас. Благодаря ви, светла коледа. Благодаря, Майя. Много благодаря, че се включи. Колебаеме се дали това си ти. Но се радвам, че си била част от нашата среща. Благодарности за това, че ти беше връзка и мост между нас и Кълбие. Светли празници и от мен. Бъдете благословени, наслаждавайте се на времето с семействата и с децата. Само искам да добавя нещо, което пропуснах сега, докато слушах Майя. И аз благодаря за моста, Майя. Тези от вас, които имат интерес към маратона за децата си, моля да напишат в чата маратон, за да може да се свържиме с вас. Има подробна информация и на нашата фейсбук страница Mini Boss Варна Бизнес School, така че ще ви очакваме. Хубава неделна вечер на всички. Останете си здраве. Бъдете здрави. Чао на всички. Чао, чао. Чао.